Здравейте! Защо се случва така, че повечето хора, колкото и да се мъчат да отслабнат, каквото и да правят, все не успяват? И в малките случаи, в които успяват да отслабнат, то е за един съвсем кратък период от време. Какво умишлено крият производителите на продукти за отслабване от хората с наднормено тегло и защо не го споделят? Искате ли наистина да свалите? Повтарям, наистина да свалите излишните килограми и да запазите балансирано тегло за винаги. Ако е така, останете с мен, Иво Игнатов, до края на това видео, защото това видео ще промени живота ви. А дори още по-хубавата новина е, че с информацията от това видео не просто ще отслабните и ще имате една прекрасна фигура, а с тази информация ще можете да печелите много повече пари и с тази информация ще можете да създадете много повече истински приятелства и прекрасна любов в живота си. И знам, че това, което ви казах, звучи прекалено хубаво, за да е истина. Знам, че повечето от вас се съмняват в това, което чуват. Тези от вас, които вече ме познават, и тези от вас, които са хората на действието, направете следното нещо. За да откриете още сега тази информация, която ще ви помогне да имате повече пари, повече здраве, повече приятелства и любов в живота си, направете следното търсене в търсачката в интернет. Просто напишете в търсачката ivoignatov.com техники. По-предприемчивите от вас вече са направили това търсене и са отишли на въпросната уеб страничка, където са намерили тази супер ценна и животопроменяща информация. А за тези от вас, които все още не са направили това търсене и все още гледат това видео, хайде заедно да разгледаме какво ни казват по отношение на отслабването в нашето съвременно общество. В нашето общество по отношение на отслабването ни казват две неща. Първото е, че трябва да спазвате диета, а второто е, че трябва да спортувате много. И повечето хора, които са с наднормено тегло, са пробвали тези две неща и въпреки това не могат да отслабнат. Или ако са отслабнали, то това е било за един много кратък период от време. Какво означава това? Истина ли е, че чрез диети и чрез спорт можем да отслабнем завинаги? Ето я е истината и за някой от вас тя ще бъде доста шокираща. Само чрез диети и само чрез силен спорт и комбинация от тези две неща никога няма да може да отслабнете завинаги. Да, вие ще може да отслабнете за някакви малки периоди до време, но само толкова. Защо само чрез диети и усилен спорт не може да отслабнете завинаги? Ами, защото тези две неща не адресират центъра на проблема, който е директно свързан с наднорменото тегло. И кой е този проблем? Коя е тази голяма пречка, тази стена, която стои пред повечето хора, които искат да отслабнат? Този проблем, запишете си го, този проблем са ограничаващите вярвания, които живеят в подсъзнанието на дадените хора и придружаващите ги негативни емоции. И всеки пълен човек, който носи в себе си тези ограбващи, тези отвратителни, тези гнусни, ограничаващи вярвания, колкото и да се мъчи, колкото и да се старае, колкото и десетки диети да прави, колкото и десетки видове спорт да практикува, никога няма да успее да отслабне. Не и докато не промени своите вярвания. Ето какво производителите на продукти за отслабване не иска вие да знаете. Защо? Защото докато не знаете това нещо, вие ще продължавате да купувате отново и отново и отново техните продукти за отслабване и ще търсите начин да редуцирате своето тегло, от което те печелят много добре. Аз
Иво Игнатов не твърдя, че продуктите за отслабване не помагат. Една част от тях, които са качествени, наистина помагат, но само чрез тях вие никога няма да успеете да отслабнете. Първото нещо, което всеки човек, който иска да редуцира теглото си, трябва да направи, е първо да се справи с неговите ограничаващи вярвания. Трябва да ги изкорени и да ги изхвърли от себе си. След това нещата стават много лесни. И ако все още някой не го е разбрал, нека да го обясня с една простичка метафора. Представете си, че вие сте влязли във вашата кола, стартирали сте двигателя, обаче едновременно сте натиснали и педала за газта, и педала за спирачката. Какво се случва тогава? Автомобила ви няма да помръдне и с 1 см до тогава, докато не махнете кръка си от спирачката. Ето по същия начин действат и ограничаващите вярвания. Докато вие не ги премахнете от вашето подсъзнание, те винаги ще ви пречат, ще ви държат на едно място и колкото и да се стараете да се мъчите да ослабнете, вие няма да успеете да го постигнете. Ето защо преди няколко минути подканих тези от вас, които ме познават и ми имат доверие, и тези, които са хора на действието, да направят търсене в търсачката с ivoignatov.com техники. Защо? Защото на тази страница ще намерите техники, които се наричат техники за освобождаване, техники за пречистване. И благодарение на тях вие може да пречистите вашето подсъзнание от ограничаващите ви вярвания и да отслабнете значително по-бързо и по-лесно, и то завинаги. Хайде за бързо да разгледаме и това нещо наречено диети. Какво означават диетите? В България повечето хора разбират диетите тотално грешно. Те разбират диетите като нещо, с което да се мъчиш, да не се храниш, да гладуваш, да ти е гадно. Това всъщност ли са диетите? Не, разбира се, че не е така. Диета означава правилен начин на хранене. Означава да се храниш правилно, а не да гладуваш и да увреждаш стомаха си с гастрит, с язва и да си изнервен през цялото време поради недостиг на хранителни вещества в организма ти. А какво ще кажете за лъжите по отношение на спортуването? Някои хора се опитват да отслабнат чрез спортуване, като пренатоварват тялото си, като съсипват собствените си стави, късат мускули и се опитват да се потят максимално много, защото вярват, че когато прекалено много се потиш, ще отслабнеш. И това, което правят те, е не да помагат на организма си да бъде в баланс и да може по-лесно да отслабне. Това, което правят тези хора, е, че увреждат своето собствено тяло. И всички тези крайно негативни ефекти за хората се получават следствие на две неща. Първото е незнание, а второто е пропагандата, рекламата и лъжите, които излизат масово в медиите от производителите на продукти за отслабване. Хайде да разгледаме набързо какво научихме или какво си припомнихме в това видео. Научихме, че само чрез диети и само чрез спорт или чрез комбинацията от двете никога не бихме могли да отслабнем завинаги. Частично и за малки периоди от време да, но завинаги не. Защо? Защото основният проблем, който е свързан директно с отслабването, е на по-дълбоко ниво. И това са ограничаващите вярвания, които носят в своето собствено подсъзнание хората, които са по-пълни. Правилният, пълноценният начин на хранене и осъществяването на любими спортове, спортуването на любими неща, не е нужно да са тежки, не е нужно да са трудни, могат да ви помогнат много, но не и преди да изчистите ограничаващите си вярвания. Не и преди пълничките хора да са премахнали негативните емоции в тях, същите тези емоции, които ги карат често да отварят вратата на хладилник. Много хора допускат ужасната грешка да се опитват да лекуват своите негативни емоции, своята болка, като често похапват разни неща. И те дори не разбират защо го правят.
Искате ли да знаете защо? Всяка една храна е изградена от някакви химични елементи. И, например, когато сте тъжни и похапвате някакви захарни изделия, шоколадче, вафлички, пастички, такива неща, тези химични елементи, които приемате чрез храната, се освобождават във вашия стомах и чрез кръвта достигат до вашия мозък, където променят химическата структура на вашия мозък. И за един момент сладките продукти могат да ви успокоят, да намалят напрежението и стреса във вас. Но в дългосрочна перспектива те ви увреждат супер много, защото всички знаем, че захарта е бялата смърт. И благодарение на нея много хора са доста дебели. И така, похапвайки, хората временно заглушават тяхната болка, временно лекуват техните негативни емоции. Но в дългосрочен план те прецакват супер много своето здраве и своя външен вид. Ето защо техниките за освобождаване, техниките за пречистване на негативните емоции, на ограничаващите гадни, мръсни, долни, гнусни вярвания са едно от най-важните неща, което може да научите и може да направите във вашия живот. Ако искате да ги намерите, направете следното търсене в интернет. Напишете в търсачката просто ivoignatov.com техники. На страничката, на която ще попаднете, ще намерите много изненади. Прочетете цялата страница отгоре до долу. Както ви казах в началото на това видео, тези техники не помагат само за отслабването, не помагат само за едно прекрасно здраве и хубав външен вид. Тези техники ще ви помогнат да се освободите от ограничаващите вярвания и да бъдете и по-богати, да имате по-прекрасни взаимоотношения в живота си. Тези техники са живото променящи. За тези от вас, които харесват безценната информация, която споделям с вас и искат още, чувствайте се свободни да ме последвате в социалните мрежи, абонирайте се за моя видеоканал и посетете уебсайт ivoignatov.com. До скоро!